Здравейте, приятели! Аз съм Дидо и добре дошли в следващия епизод на Smart Review. Започвам с призив да се абонирате за нашия канал, ако ви харесва съдържанието. За днес имаме да отворим, да разгледаме и да си поговорим за Honor Magic 6 Lite, следващият бюджетен звяр от поредицата на Honor, който идва с 3 годишна гаранция от Yeti. Устройството е 6,7 инча AMOLED дисплей, камерата е 108 мегапикселна, а батерията е гигантска 5300 мАh. Сега ще преминем към един бърз и кратък анбоксинг, а след това ще поговорим по-устойно за самото устройство. И нека да видим какво е в кутийката на устройството. Както казах, доста бюджетен телефон. Първо виждаме самия него, който е оранжев, веган цвят. Оп, така. Под него намираме пакет с инструкции и кабел за зареждане на телефона. Инструкции и, разбира се, пина, секретния за изкарване и вкарване на вашата SIM карта. Това е за кратки анбоксинг, не идва с зарядно, има си кабелче, но както казах, цената е доста ниска. Силно съм впечатлен от дизайна и цвета на устройството. Моя идва в цвят оранжев, но също така може да го намерите и в черен и зелен цвят. Този оранжев се води веган ледър, което означава, че е имитация на кожа и има тази гръпевина, която му допринася за по-добър така грип на английски или по-добро хващане в ръката. Аз лично съм голям фен на такъв тип гърбове, защото малко по-различни са от текущите модели на пазара. Имаме извити не само странични части на панела, а също така отгоре и отдолу, което го прави доста тънък и фин. Но за сметка на това е оборудван с Ultra Bounce дисплей с защита от изпускане, която е чисто нова защита на 3 нива и осигурява множество подсилвания на екрана, рамката и вътрешните компоненти. Което, ако си изтървате често телефона, би ви удължило живота на устройството, защото, нали, на всеки може да се случи. Също така има 5-звезден сертификат от CGS на Швейцария. Дисплея, както казах, е OLED с 6,78 инча с 1,5K разделителна способност, което е доста различно от типичните дисплеи. Честно да си кажа, изглежда доста по-наситен цветовете и на мен лично ми харесва тази резолюция. Рефреш рейта е 120 Hz. Беше доста бърз и респонзив при игране на игри, при скролване, при просто бънг-бънг-бънг, супер. Много ми харесва, когато имат 120 Hz телефоните, така че този го има. Екранът е специално проектиран да защитава очите от напрежение и умора. Разполага с 1920 Hz високочастотна PWM технология на затъмняване без тептене при слаба светлина, както и с динамично затъмняване, което облегчава умората на очите, като стимулира динамично затъмняване или осветляване на екрана. Като стимулира динамични промени в естествената светлина. Примерно, екрана навънка ставаше много светъл, за да може да се вижда ясно на слънчевата светлина, а вече на тъмно едва ми издаваше каквато и да е brightness или светлина и пак беше достатъчно да се ползва без никакви проблеми и без да дразни очите ми, защото вечер в тъмното, знаете, с ярка светлина не е много добре и това автоматично го правиш телефона. Също така има и опция за слаба синя светлина на хардуерно ниво, което ефективно филтрира вредната синя светлина, за която сте чували и може би сте виждали хора, които ползват очила, които са с жълт кант, за да се изолират от тези неща. Вие тук може да си включите тази опция и да го ползвате, ако решите. Процесорът е Qualcomm Snapdragon 6 генерация 1, който се води среден клас, но тествах значително брой игри и нямах никакви проблеми да играя или да има FPS дроп. Пробах най-тежките игри, както винаги правя, шутъри, Open MMORPG-та. Процесорът му е доста подобрен спрямо предходната версия на Magic. За ниската се цена, този телефон, честно да се кажа, се доближава до други флагшип устройства и бях доста позитивно изненадан от перформанса на устройството. Телефонът идва с 256 ГБ вградено пространство без възможност за памет, но аз не виждам и причина за по-голямо пространство на телефона, понеже днешно време всеки използва Cloud и няма никаква нужда. Така има 8 ГБ RAM, която можете да удвоите с софтуер функцията, използвайки Honor RAM Turbo Feature. Така че може да си удвоите рама по софтуер начин. Сега то няма да е точно напълно удвояне, но ще направи вашия телефон по-бърз, за сметка може би на това да ви взема повече батерия. За батерията си поговорим след малко. Операционната система е Magic OS 7.2, която е базирана на Android 13 и си прилича на Android, честно си кажа. Нямам никакви забележки от към нея. Апаратът има 3 задни и 1 предна камера. Основната е 108 мегапиксела, която ми хареса доста не само на дневна светлина, но и на нощна с включена настройка Night Mode или вечерен режим на български.
Също така разполага с 5 мегапиксел на ултра широкоъгълна камера и 2 мегапиксел на макро камера, ако правите такъв тип снимки. Селфи камерата е 16 мегапикселна и между другото правеше доста готини селфи снимки. Сега ще ви покажа няколко селфита, няколко други снимки, да може да се направите сравнение. Батерията на Magic 6 е завидните 5300 мАh и има златен етикет от DxO Mark. Беше напълно достатъчна за около 2 дни използване без нужда от зареждане. Вечер дори след силно използване забелязах, че не е паднала до 50-60% и това го прави доста един надежден телефон с доста добра батерия. Това е доста важно, защото аз съм човек, който играе игри и консумира много батерия на телефона си, играе значителен брой различни игри и това да имам батерия вечер, като се лягам, а не да е на 5% и да трябва да го включвам директно, е чудесно. Ако вие използвате и не играете игри, съм сигурен, че 2 дена ще ви издържа без проблеми. За цената си Honor Magic 6 Lite предлага стабилно количество от екстри и доста добри компоненти и мисля, че е претендент за топ бюджетен телефон на годината. Единственото, което мога да кажа негативно е, че има само една тон колонка отдолу от лявата страна и когато гледаш филм се чува само от едната страна, би било доста яко ако има и от другата страна и както виждаме няма 3,5 мм жак. Това беше всичко за този епизод на Smart Review, приятели. Ако ви е харесал, абонирайте се, споделете с приятели, отрушете лайк бутона, също така можете да видите и предните ни Smart Review видеа. Аз бях Дидо, чао и до нови срещи!